Добре дошли! Добре дошли в Старт Зона. Подкастът, който подхранва вашата страст, разпава вашите мечти и ви дава силата да продължавате напред. Аз съм Калуян, вашият домакин и съучастник в този невероятен път на вдъхновение и личностно развитие. Животът е изключително приключение, изпълнено с съкрушения и радости, предизвикателства и победи. Това е пътешествие, което често ни налага да погледнем дълбоко в себе си, да намерим вътрешната си сила и да открием изключителния потенциал, който се крие във всеки един от нас. Тук, в Рестарт Зон, ние вярваме, че всяка история, всяко преживяване, всяко препятствие и победа имат силата да вдъхновяват и променят животите. Ние сме тук, за да ви напомним, че независимо къде сте в момента, имате способността да оформите своята съдба, да напишете собствената си история и да преследвате своите най-смели мечти. И така, независимо дали ни слушате по време на утрешното си пътуване до работа, докато тренирате или просто търсите мотивация в деня си, вие сте на правилното място. Нашата цел е проста – да ви представим историите и вдъхновението на изключителни личности, които са стъпили по пътят на лирическия герой, който се среща лице в лице с ламята, с предизвикателствата и излиза по-силен, по-мъдър и решителен от другата страна. Готови ли сте да се отправите на това невероятно пътуване с нас? Готови ли сте да установите какво е възможно и да откриете неизползвания потенциал в себе си? Надявам се, че вашият отговор е категорично да. Нека се потопим. Гответе се да се вдъхновите, мотивирате и усвоите сила както никога преди. Заедно ще се отправим на пътешествие, което ще ни направи по-живи, по-решени и по-свързани с нашето истинско призвание. Дами и господа, добре дошли в Старт Зона. Приключението започва сега. Застегнете коланите, защото ви очаква изключителен живот. Следете за първият ни вдъхновителен гост и се подгответе да направите вашите мечти реалност. Помнете, че имате силата да създадете живота, който желаете. Ние сме тук, за да ви помогнем на всяка стъпка по пътя. Бъдете вдъхновени и смело напред!